поздравления за представянето на отбора и класирането на европейско първенство. Това ли очаквахте от играта на отбора? Примерно тото комплименти на квалификационен кампионат европейо е реквесто проприо на престационен личо, какво е това спетави за квеста сквадра. Grazie per i complimenti. Io sapevo che eravamo noi i favoriti di questa qualificazione e speravo di fare delle buone partite, cosa che puntualmente è avvenuta. Благодаря ви за поздравленията. Да, знаех, че ние сме фаворити в тази квалификация и че можем да играем много силно и съм щастлив, че успяхме да го постигнем това нещо. Според вас, с какъв процент от възможности на този отбор успяхме да ги покажем срещу тези отбори? Да, не са най-топ отборите, но все пак и какъв е процента, който още може да се покаже от този отбор? Сигурно те, какво ли е перчентуале да капещади, кое са сквадра, ке бямо висто пропио ин кое са турнео, са пяма ке кое са сквадра, ке бямо контрата, но само да топ квалита, перо сома cosa possiamo aspettare da questa squadra più avanti? Questa è una squadra nuova e quindi è tutto da dimostrare quello che è il suo valore. Io penso che questa squadra è dotata di molto entusiasmo e di molte qualità morali, nel senso che è molto unita, molto contenta di stare insieme e da un punto di vista tecnico ovviamente abbiamo bisogno di fare dei test contro squadre più forti per avere un'idea migliore. Te първо ще стане ясно според мен какви са точно стойностите на този отбор. Със сигурност, както вече казах, има голям потенциал. Това, което е видно, че тази група е много сплотена. Така вижда се във всички един ентусиазъм и най-вече удоволствие на хората за това, че са заедно и че са в тази група и че прекарат времето си. Естествено, тепърва предстои да го тестваме този отбор на чисто спортно-техническо ниво, да видим докъде реално се простират възможностите му. Това ще стане в по-нататък в мачове с още по-силни отбори. При това представяне на момчетата в отбора, затворена ли е от тук нататък вратата за Братоев, който отказа участие? Visto questa prestazione che ha fatto la squadra nazionale, possiamo dire che la pagina Giorgio Bratoev nella squadra nazionale è già chiusa. Io da due anni che ho ricominciato ad allenare questa squadra nazionale ho sempre detto che ogni evento, ogni momento ha i suoi convocati. E che la squadra nazionale non è chiusa, per cui quelli che cominciano devono andare per forza avanti. La prossimo appuntamento sarà la National Volley League e quindi penseremo, valuteremo quello che sarà importante per la National Volley League e ovviamente per il campionato europeo successivo, ma la porta non è chiusa a nessuno. Още преди две години, откакто отново поех отбора, винаги съм казвал, че всяко състезание си има своите повикани играчи, които са ангажирани в него. Никога не съм твърдял, както и вие сте споделили в това, че затварям страницата за някой, че вече или че тези хора, които в момента са в този отбор, вече са за постоянно. Така че следващото изпитание, което предстои пред нас, е волейболната лига на нациите. Така че имаме достатъчно време да анализираме всичко, да помислим и в крайна сметка да преценим кои състезатели да бъдат включени в нея, както разбира се и за европейското първенство, но отново повтарям, националният отбор не е затворена страница за нито един състезател. Благодаря, успех!